Така. И така, първо да кажем какво е важно да съблюдаваме за грипния сезон за нас и за нашите семейства. Най-важното нещо е да, разбира се, да се пазим, доколкото е възможно, да не попадаме в така често в големи места с много хора, където може винаги да има разпространение на повече грипни щамове, в затворени помещения, които са трудно проветрими, да не се излагаме рязко на студ, доколкото е възможно, или поне да ползваме предпазни мерки, шалове, нали, така, ръкавици и така нататък. Тоест, трябва да пазим тялото. Разбира се, ако все пак сме намръзнали, ако сме били повече в София, както виждате, София изобщо не може да се отърве от мъглата. Слънце тук не виждаме, макар че в цяла България всички ще кажете, че е топло. Ние тук си седим с един вече повече от 10-дневен сняг, който нито се топи, само облежда дърветата сутрин рано и температурите са доста ниски. Съответно и замърсеността на въздуха, виждате, че всеки ден съобщават, че е все така тежък и мръсен. И това води и до респираторни проблеми. Ето, днес имах няколко случая на хора с предастматично и астматично състояние, които отключват проблем. Кашлят всички, така да се каже, макар и без да имат а, някакъв проблем самите те, но заради замърсения въздух това се случва. Важното е да знаете, че в момента разпространяващите се щамове са 5. Като трите най-сериозни щама, сега ще ви разкажа за стартирането на всеки един от тях, защото то е малко специфично, но лесно можете да го разпознаете. Значи, единия грип стартира с стомашно-чревен дискомфорт. Обикновено има еднократно или двукратно повръщане, разстройство, след което симптомите рязко се пренасят към нивото на гърлото. Започват болки в гърлото, за повишение на температурата, която в някои случаи достига до 39, 39,5 и се поддържа в продължение на поне 3-4 дни. Силна отпадналост, много сериозни болки в тялото в следващите дни и като цяло, общо взето, има главоболие съпътстващо, гаденето може да продължи няколко дни, липса на апетит, естествено, в това състояние. Какво може да се прави в тези ситуации? На първо място, винаги трябва да знаете, че в такъв момент е хубаво да препоръчате на човека да вземе високи дози витамин С, да се приемат много топли напитки, да се оводнява тялото, след като е спрял да повръща. Тук е много важно това нещо. Трябва да изчакате човека да спре да повръща. Докато тялото е готово да изхвърля течност от себе си, не бива да се дава течност навътре или поне не под формата на вода. Може да се направи вода с много малко сол и захар и да се дава на чайна лъжичка, т.е. на съвсем минимална доза. В противен случай, така, може да провокирате отново повръщане и особено при децата, това може да доведе до проблем с а, обезводняване, отпадналост и не дай се Боже да стигнете и до болница. Също така, веднага трябва да бъде включен витамин С. Знаете, че вирусите по никакъв начин не се влияят от каквито и да било антибиотици, така че изобщо не си помислите дори. Има случаи, в които се стартира с антибиотична терапия. Влошаването настъпва мигновенно и при трите щама. В, в този конкретен първи щам, за който ви говоря, веднага нещата отиват към белия дроб и се влиза в болница. Втория щам обикновено стартира с много жестоко главоболие, с силно висока температура и почти никакви други симптоми. Температурата достига до 40 градуса, може да се поддържа между 5 и 7 дни.
При тази висока температура и докато тя е на лице, до третия ден почти никакви други симптоми, освен главоболието и много тежката отпадналост, евентуално силни болки в кръста или в тялото. А, и ето тук трябва и ще стане въпрос след малко защо е важно маслото от жасмин. Така, при този грип също трябва да се мисли за много бързо оводняване на организма и високи дози витамин С и Д. Ето аз за това съм ви извадил в следващите слайдове да виждате как можем да подкрепяме имунната система. Витамин С в началните форми на настинка и грип е необходимо да се дава минимум 3 пъти дневно по 1000 мг. При малките деца нали, говорим след третата година, като това трябва да се съпътства с огромен прием на вода. Много е важно да се приема вода, за да може тялото да се охлажда отвътре. При малките деца, ако е много висока температурата, на всеки 2 часа препоръчвайте и вие самите, ако имате деца болни, вкарвайте децата в банята и хубаво топъл душ 20-25 минути или в едно корито, слагайте вода, ако е по-малко детето, накисвайте го вътре, като температурата на водата трябва да е поне градус, даже 2 по-висока от температурата на тялото. Тоест, ако термометъра показва 39, вие трябва да направите вода 41-42, така че на детето да му е топло, не да му е студено. Трябва да знаете, че при децата особено, когато имат висока температура, така проявява един такъв момент, че се капсулират периферните кръвоносни съдове, ръцете и краката изстиват, а кръвта се капсулира вътре в тялото и в главата. Така че нашата цел е да стоплим периферните кръвоносни съдове, за да се отворят и кръвта да започне да циркулира през тях, за да може цялата кръв да се охлажда. И това съответно сваля температурата на тялото. Когато давате баня или душ на тялото за по-дълго време, кожата приема през себе си доста голямо количество течност. Това количество течност води до свалянето на токсините, които са се събрали в този момент в тялото и съответно тези токсини започват да се разреждат. Когато черният дроб усети, че няма толкова много висока токсичност, той моментално смъква температурата, защото все пак температурата не е най-доброто нещо за мозъка и за функционирането му. Затова през 2-3 часа, ако можете да си взимате душ в такива ситуации, е най-доброто нещо, за да подпомогнете тялото. Разбира се, паралелно с това може да се правят неща, като да се слагат вода с оцет долу на краката и на китките. Приема на вода е задължителен. Ето имаме нещо, което е много важно и то се нарича екстракт с малина. Този екстракт с малина спокойно можете да го давате по 3-4 капки за децата на всеки час за температурен процес, когато става въпрос за грип. Защото малината, знаете, че има отношение към температурата, към сваляне на температурата или поне към стабилизирането й, да не се повишава прекалено много. Освен това, самия екстракт, знаете, че профилактира проблемите в гърлото, проблемите, които са свързани с обмяната на веществата в този момент и понеже е и с високо съдържание на определени витамини, това допълнително помага върху процеса. Ако е тръгнал процес с кашлица, ето тук отиваме вече на третия щам. Третия щам стартира последния начин. Дразнене в гърлото,
почти мигновенно започва кашлица, която не е съпроводена. Значи навсякъде не е съпроводена с хрема. И именно проблема е, че кашлицата е много силна, много интензивна буквално задъхваща, без да се отдели, без да можете да отделите секрет, храчка или каквото и да е. Просто усещането е, че в гърлото имате нещо като перце, нещо като някаква прашинка, която дразни изключително много и както казват старите хора, кашляш до напикаване. В тези ситуации, освен че можете да дадете 10 капки масло от жасмин, отварям скоба и казвам, маслото от жасмин е важно винаги при стартирането на грип. Най-добрият вариант да копирате симптомите на повечето видове грипове с болките в мускулите, с отпадналостта, с високата температура и така нататък, това нещо го прави жасмина. Така че съвсем спокойно при начално стартиране на нещата 10 капки слагате във вода, пие се на глътки постепенно, за да може да облегчавате състоянието. Маслото от жасмин може да се втрива в слепоочията, ако има главоболие. Може да се смесва с маслото от лавандула, защото дава успокояване на нервите, тъй като самите вируси са много силно невротоксични. Буквално, както беше при COVID, да помните как болеше главата, как някои хора губеха частично зрение, някои губеха обоняние, други губеха усет. В случая нещата са насочени повече към синусите и на втория, третия ден, при втория и третия щам имаме почти никаква хрема, но каквото трябва да изхвърли или да издуха, винаги е примесено с кръв. Което означава, че самите вируси атакуват периферните кръвоносни съдове и ги разяждат. И съответно създават проблем, когато имате открита рана. Същото правят и с невроните. Може да имате стрелкащи остри болки в слепоочията, трименгиалния нерв да ви боли, да се разпространява болка по цялата глава, остра стрелкаща, която да слиза надолу по гръбнака, или пък болката да е съсредоточена в областта на таза и на гърба и съответно да отива надолу към краката, да усещате едно изтръпване на пръстите без нали, да сте ги удрили или каквото и да е, просто чувствителността се нарушава. А, Имам вече случаи, в които има трудно усещане т.е. усещането е като за изгореност на езика. Все едно някой върви с игли през гръбначния стълб. Тези симптоми, не случайно ви ги споменавам, те изцяло могат да се контролират и облегчат с маслото от жасмин. Така, другото нещо, което можете да ползвате паралелно с това, както казахме и малината, когато има висока температура, тъй като тук си говорим за отношение на самия вирус към кръвоносните съдове, никога не забравяйте някъде, където има кръв за маслото с бял равнец. Къпнете капчица в ноздричка, ако от носа изкарвате кръвта, защото има случаи, които им кървят венците. Къпнете капчица от маслото, от екстракта по-добре, с бял равнец и невен и просто втрийте за секунда и го оставете. Това ще затвори много бързо раничките и ще предотврати, така да се каже, по-нататъчно силно кървене. Защото имаме случаи, особено при хора с по-слаби кръвоносни съдове, направо пълнат цели салфетки с кръв. Така че
Това е много важно да си го спомняте и да го препоръчвате. И имате, така да се каже, оръжие срещу този проблем. Също така белия равнец е билка, която изключително бързо дига съпротивителните сили. Не го забравяйте това и винаги я ползвайте, когато човека се чувства изключително отпаднал. Дайте му 10 капки или няколко пъти по 5 капки във водичка. Много бързо вдига енергията, много бързо така предотвратява тежките състояния. Ако го смесите с масло с безсмъртниче, т.е. 5 на 5, също е добре. Защото тук има един такъв проблем. Много от хората веднага посягат към такива отрови като тамифлу, като, разбира се, антибиотици, а пък в този момент черният дроб въобще не е в състояние да се бори с допълнителни токсини и практически той допълнително се затормозява. А знаете много добре, че безсмъртничето, много пъти сме говорили, има много силно отношение към чернодробната обмяна, но безсмъртничето, не случайно се казва безсмъртниче, точно в тези най-тежки състояния може да вдигне човека, понеже много бързо работи върху чернодробната обмяна, може да даде нови сили и енергия на тялото да се справи по-бързо с проблема. Така че в ръцете си имаме изключително голям арсенал. Нека се върна малко назад и да ви кажа, че освен витамин С, в началния етап е хубаво по възможност веднага почти да дадете и витамин Д, като го давате ежедневно, поне 2 пъти на ден, по 2 капсулки. Защото говорили сме и знаете, че витамин Д има изключително важно значение за активацията на имунния отговор. И когато става въпрос за вируси, които засягат белодробната тъкан, той е много важен. В дадения случай не се засяга само белодробната тъкан, а се засяга и нервната тъкан. Много пъти сме го казвали, че той има отношение към нервната тъкан от гледна точка на това, че спомага на мозъка да създава така наречените по-бързи магистрали за пренасяне на информация. Тоест, той подпомага този процес. Така че, когато в тялото настъпи такъв проблем, даването на витамин Д профилактира възможността на самия вирус да създаде проблеми по мозъка, по мозъчната кора. И разбира се, няма, може би до някъде ще намали самата болкова симптоматика по костите и ставите, която се получава от следствие на засягането на гръбначния мозък. Защото при повечето хора споделят, че са целите схванати, болките са много силни, обхващат целия гръден кош или целия таз. Въобще по целия гръбнак е болката. Може да имат болки в зъбите дори. Материала опитвам се да си изпомня, за да го обясня Само една по-добре. секунда, че някой се включи и не си е изключил. Печеля пари. Таня, която се е включила, не си е изключил микрофона. Не трябва да, ако кажем, че не трябва да печелиш твои пари. Добре. Така че важно е в тези моменти, още в началния етап, да дадете витамин С и да повтаряте на етапи. Да дадете витамин Д и да повторите. През цялото лечение това нещо да върви. Разбира се, комбинирани други витамини е желателно да давате. В никакъв случай не си мислете, че ще мине просто така. Както и понеже те са доста сериозни, обикновено хората изпитват безапетитие в тези периоди. Може да ползвате шипково брашно с малко кисело мляко или разредено в сок или пък чая шипка също е важен, нали? Но не трябва да карате хората да ядат. Вижте, плодове, ако
им давате, е по-добрия вариант. Не ги карайте да ядат друга храна, която да е тежка, трудно смилаема, защото единият от гриповете развива, както ви казах, има стомашно-черевен проблем и точно при него трябва да се спазва строга диета. Няма как да караме тялото, което вече повръща и вече е създало проблем в тънко дебело черво, да яде каквото иде, защото то ще стане още по-голяма патологията. Затова чайчета, лека храна, много течности и почивка. Оставете хората да си почиват. Или ако на вас ви се наложи, почивайте, спете в буквалния смисъл на думата. Това е най-добрият начин да дадете шанс на тялото да се възстанови максимално бързо. Така, при двата, втория и третия щам, както ви казах, малко след като мине третия ден и високата температура, започва кашлица. Кашлицата е много сериозна, суха, почти не се кашля се изключително дълго време, за да изкараш съвсем мъничка храчица. И тя не е жълта или зелена или каквото и да е, просто това е натекла се слуз от самия напън да се кашля. Знаете, че ехинацеята, черния бъз и кръвния здравец имат отношение към бронхиалната симптоматика. И другото нещо, което има много голямо значение към бронхиалната симптоматика, това е екстракта с хвойна. Не забравяйте за него. Хвойната е изключително важна за тежки кашлици, които нямат успокоение, които могат да достигнат до спазъм, но не отделят слуз, т.е. те не отделят храчка. Не са в следствие на синузит или нещо, което се стича в гърлото, а са дразнене в фарингса и трахеята. Така че най-добре е да се прилага под формата на инхалация или ако нямате възможност да правите инхалация и то леко затоплена инхалация, тогава я дайте в малко водичка под няколко капчици, нали, да се задържи леко в устата, да се преглъща на глътчици, лека по лека, за да може да облегчава състоянието. Ако имате дифузър, може да сложите в дифузър, който да излъчва в стаята. И като казахме дифузър, много е важно хората, които са болни, да не са в свръхгорещи стаи. Трябва да се проветрява редовно, ако има възможност. И също така да се увлажнява въздух. Защото и кашлицата е суха и сухия въздух допринасят допълнително тя да се увеличава и да става още по-проблемна, още по-дразнеща. Така че давайте възможност нали, на хората да са на малко по-хладно, по-добре се чувстват. Освен това, когато са с температура, те не трябва да бъдат прекомерно облечени, завити. Напротив, трябва да бъдат доста отвити, особено за децата. Е много важно. Дете над 38 градуса температура трябва да го държите по потник и по гащи. В буквалния смисъл на думата, за да може да се охлажда. Ако то казва, че му е студено, сложете едно чаршавче отгоре, но не го завивайте повече. Особено при малките деца. Това е важно, защото терморегулационният център не е съзрял достатъчно и той не може да контролира прегряването и охлаждането. Така че ние трябва да осигурим охлаждане. Но най-добре е да ги вкарвате в банята редовно. Така. Другото нещо, което исках да ви кажа е, че предвид, че гриповете са доста сериозни, протичат средно между 7 и 10 дни, и това също трябва да го знаете, което означава дълго протичащ грип. По принцип, по-леките, така, по-обикновените грипове
нали, от Б групата, защото тази година ние нямаме Б грип. Ние тази година имаме само А грипове. А гриповете, за тях е характерно, че те имат изключително така силен афинитет основно към белодробна тъкан и синуси. И то си, както виждате, това, което говорим, е ясно. При Б гриповете могат да бъдат засягани и други органи, нали, и при тях протичането е малко по-кратко, но могат да дадат някои по-сериозни патологии. Докато агриповете дълго време с много дразнещи така симптоми а, и могат да имат етапност. Примерно, започва нещо, уж дигате температура, сваляте след един ден, оправяте се уж, чувствате се по-добре, нямате температура и след 2 дни всичко ви връхлита отново, вече с още по-голяма сила. При третия щам това е много характерно. Така че наблюдавайте тези неща и всичко, което се случва, нали, около нас, виждате колко много хора боледуват. Вземете някои превентивни мерки. Пийте всеки ден витамин С. Взимайте си допълнително. Ето, аз съм ви дала тук за имуностимулация отново схемата. Кръвния здравец, знаете, заради ехиноцеята. Ехиноцеята е изключително силен имуностимулатор. Витамин С също, цинк и селен, витамин Д и омега-3. Сега, аз съм дала, че това се прави в преходни периоди, но предвид, че в момента сме в пика на ситуацията, е желателно да се приема от абсолютно всички, възрастни особено. При децата вече имаме детски витамини и там съвсем спокойно можем да си даваме ежедневно мултивитамин, витамин С и витамин Д. Аз лично препоръчвам да се дава и пробиотик, защото, както виждате, единия грип има пряко отношение към чревната лигавица. Така че, вземете ги тези продукти, те са прекрасни, между другото вече са тествани, децата ги харесват, работят доста добре, така че няма никакви съмнения, че даваме най-доброто. Освен това, знаете, че аронията, която се съдържа в детските витамини, има много пряко отношение към белодробната тъкан, когато тя има някакви проблеми. И също е силен имуностимулатор, както и шипката. Затова, общо взето, както обичат да казват американците, да създават еди колко си в едно и ние си имаме 3, 4, 5 в едно създадени продукти, които ви гарантират, че детето ще бъде в добра кондиция, в добро състояние. Така, детоксикация. Сега, детоксикация обикновено се налага след като, ако сте изболедували. Или ако сте прекалили нещо с храни, напитки и така нататък. Но въпреки всичко, нека да си кажем, че алоe и римска лайка, към това нещо хубаво да се добави и екстракта от глухарче, корен от глухарче, всеки ден, продължение на поне 2-3 седмици и съответно цинк, селен и омега-3, за да може черния дроб да бъде подпомогнат по най-добрия начин. В момента сме в зимния сезон. Ако някой страда от студени крайници, допълнително може да се възползва от така, комбинацията за стимулиране на кръвообращението, която пак виждате, че включва витамин С. За кръвообращението е хубаво редовно да правите и вани с топла вода с морска сол, защото морската сол е един много мощен детоксикатор и в същото време е стимулант на точките на краката, т.е. стимулира всички органи. Така че можете да правите, а пък и сега в зимния сезон смятам, че това е удоволствие за всеки. Отново тук съм ви посочила при начални форми на настинка грип.
Можете, ако тръгва грипа с болката в гърлото, както ви казах за втория щам, ето ви тук в чаша топла вода няколко капки от маслата салвия, лайка, жасмин за гаргара, т.е. да противодействате на болката в гърлото. Но спокойно може да изпиете 10 капки жасмин, за да може да туширате и острите болки, както ви казах, и така грипните симптоми, които настъпват. Ударните дози витамин С, както говорихме, многото течности, витамин Д и цинк и селен. Ако работите или живеете с повече хора или се срещате с хора, за да намалявате бактериалната и вирусната среда в помещенията, може да ползвате дифузър и от маслата с розмарин, чайно дърво и жасмин да работят в стаята по няколко часа, за да може да се намалява бактериалното число, което е добре, защото че и това можем да свършим с нашите продукти. Или пък сложете някъде, има такива, да сложите масла и свещичка, която да е отдолу и те да се изпаряват бавно и постепенно и това можете да ползвате. Така, ако сте ходили в планината или пък сте имали работа да измръзнете по някакъв начин, най-лесният начин да намалите болката или да предотвратите някакви последици от измръзването, в хладка вода поставяте крайниците, като сте добавили предварително по 10 капки от маслата на алоe, безсмъртниче и розмарин и постепенно, като усетите облегчение, добавяте по мъничко топла вода и лека по лека загрявате до нормална температура крайниците. По този начин ще предотвратите надигането на мехури, в постфактум възпалението, обелването на кожата, защото знаете, че при изгаряне и при измръзване реакцията на тялото е една и съща. Също така, ако се чувствате отпаднали или пък сте прекарали вече някаква инфекция, съответно не сте се възстановили, продължавайте дълго време да пиете витамин С, желязо, цинк, селен, витамин Д. Ето аз съм ви написала за 30 дни. Това е минималният срок, в който тялото да се възобнови, да възстанови онази клетъчна, така, белтъчна и всякаква друга структура, която е загубило в този момент. А повярвайте ми, с тези високи температури на тези грипове се губи много. Има случаи, в които за 4-5 дни свалят по 4-5 кг. И от загуба на вода, разбира се, но и това, високата температура винаги води до разграждане на белтъчни структури. Така че важно е след това да подпомогнем тялото по най-адекватния начин. И когато имате прекаляване пък с антибиотици, защото знаем, че все пак лекарите обичат да изписват антибиотици, ние обичаме да си ги купуваме. Може, ако някой е прекалил също така, можете да му препоръчате да направи един детокс с масло от алое по 3 капки в чаша вода през 2 часа, докато получи облегчение на стомаха или там червата, ако са засегнати. Също така чая от шипка, защото знаете, че той евакуира токсините. Цинк и селен за възстановяване на нервната система и омега-3 за възстановяване на черния дроб за 30 дни. Така, и сега, понеже искам да ви оставя да ми задавате въпроси, ако имате конкретни в момента, сега ще изключа презентацията и съм на ваше разположение. Защото съм убедена, че вече сте се позблъскали с грипните състояния. Или ако имате въпроси по самата презентация, ако искате нещо допълнително да чуете.
А що се отнася до козметичните продукти, смятам следващия месец да си поговорим, ако няма нещо друго извънредно.